Здравейте хора, днес ще играем на Minecraft Pocket Edition. Аз съм Биби. Ето версията и почваме. Извинете, снимам с телефон, не се вижда много хубаво, но ето влизаме в Добре, най-хубаво ниво. За да ви покажа още много неща, които имам. За развито ниво. Много добро. Ще се обърнем и вижте, тук има още неща. Тук има още. Добро е. Нивото. Общо взето. Извинете. Но снимам телефон ми е малко трудно. Така. И тук още едно ковчеже. Имам всякакви работи, много от тях. Сама съм си ги събирала. Тук ми е празно. Само едно празно ковчеже има. Отиваме на покрива, за да разгледаме какво е там. Надявам се, че не се вижда нищо, затова сега ще увелича цветовете на таблета. Да, сега по-добре се вижда. И отиваме нагоре. И вече стигнахме. Както виждате, съм си изобразила знамето на България. Да, много хубаво. Това, ако питате какво е там, това е напратно. Да не се свързваме. Много хубава къщичка. Общо взето, сега няма да падам. Опа, падна. По-голяма работа. Тук съм си сложила един, не знам защо, но много пъти. Ще хода по пътечката, тук където е златото, преди беше вода. Много оправихме, защото иначе всеки път някой се даваше и трябваше да си взима нещата от водата и се даваше повторно и така нататък. Надявам се да се чува тук. Ще покажа един трик, може някои хора да го знаят, но има и хора, които не го знаят. Ако някой иска да си направи батут, само да гледат този трик. Но трябва да отида на креатив, за да ви го покажа. Аз само ще сложа тези работи и отивам на креатив. Вече сме. Не, забравих да му направя на креатив. Случва се. LSD, защото и сега ето нашия наречен, както ще го правя батут. Взимаме дърва и почваме да правим батута. За батут ще ни трябва, ако някой знае, сигурно вече знае какво ще ни трябва, но ще ни трябва слайм блок. И ето така е моя батут. Има и по-готино мога да направя. Но за сега само за да ви го покажа, това е моя батут. И гледайте какво шоу ще бъде. Много яко, нали? Батут.
Това ми беше кладенеца. И всичко опито взето. И ще се видим с другия клип. За сега довиждане от Биби.